Ох, майко! Ма това снима ли бе? Намерихме нокиката на Гранушка, ей! Сега вече ще притежавам силата, така че мога да я използвам върху теб. Така, успяхме да съберем любимите предмети на баба Гърнушка и сега ще ги подреждаме по шкафовете, а вие през това време ще слушате приятна и спокойна музика. Дал с пари всичките се вери до един и нареди. Ей, шматка, колиничи, как ги прави матките в тетрадките запиши. Знам, че искаш от... Гледайте сега колко естетикът е подредено. Тя баба Гърнушка е мизерница, няма да се сети сама. Връщам се отново в канализацията, защото предния път много не се получиха нещата. Оле, еба си пияната, бе, що си пила наркотици без мен? Гърнушката е научила те, аз знам. Помощ хора, до кога ще ставам и ще падам като някакво олигофренка. Аре бе, тая тук ма гледа като насрана и въобще не се усеща да ми помогне.